Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли отново в къщата на Посейдон, която трябва да довършим. Остават ни само $1800 и 3 стаи, което ще рече, че може и да не ми стигнат парите да оправя абсолютно всички. Така, имаме кухня, имаме спалня за деца и баня. Нека започнем с банята и ще разпродам всичко. Сериозно ли? Това се продава за $8. Уоу! В туалетната е за 40. Пералнята е за 189. Супер! Душ кабината за 109. Ами няма какво да се чудим. Давайте да започваме и да се надяваме, че парите ще ни стигнат. Сериозно ли за една плочка не ми стигна? И така, ето че с банята сме готови, гледах да не харча много пари и поради тази причина дори и не смених пода. Правих да изчистя прозореца, нека го направим. Оле-ле. Та, оставаме с $1500 и се вземаме с спалнята за децата, която преди това е била използвана за нещо като кръчма, като гледам. Оле, тук трябва да играе чука. Не смятам да има врата към кухнята и за това да разкараме тази стена. Сега да вдигнем. What? Защо така изглежда, бе? Леле. Добре, оправихме го. Така, ето че детската стая е боядисана, подът е оправен, прозорците са лъснати и всичко е готово, само трябва да започнем да обзавеждаме и тук съм изпуснал малко да боядисам. Няма, що трябва да давам отново пари за боя, само заради някакви тук три парчета сигурно. Ще го направя малко по-късно, сега да изберем легло. Много се чудям. По принцип е нормално да имаш по едно дете. Обаче никога не е късно да имаш второ. И затова се чудя какво легло да купя и дали да е едно или да са две. Хрумна ми много сладка идея. Ама това легло като гледам е... Чакайте. Добре, ще се събере тук. Супер! Така, едното тук, а пък другото, ето така. Едното ще бъде за момиченце, а другото за момче, или обратното, не знам кой цвят ще си хареса. Защото мен и овцете ме радват, така че аз може и да се изпия и тук, а може пък и тук. Знам, че се нуждаят и от гардероб, но... Този би трябвало да им свърши работа. Ще го взема в бяло, тъй като другите цветове са някакви отвратителни. Оле-ле, това чудо обаче е много голямо. За жалост няма да се съберето така, иначе ще стане много готино. И къде да ви го сложа сега, бе, деца? Я чакайте. Ще трябва да направим малко разместване. Да сложим ето така едното легло. И гардеробът ще стои ето тук. Еха, гениален съм. Поставяме го. Супер. Сетих се, че трябва да имат и бюро, тъй като все пак децата ще ходят на даскало и ще трябва все някъде да си пишат домашните. Това бюро ще се събере ли ето така?
Да, то ще се събере, обаче дали няма да бъде тясно заминаване. Ако го сложа тук пък, ще запуша едната част на гардероба. Та, добре, значи тук ще бъде бюрото. Ще им взема едно малко сладко столче. Какво? Този казва, че децата са забранени в къщата. Абе, приятел. I hate kids. Сериозно? Какви сте вие, бе? Уау, ще си умрете сами. Няма как да не наредя и някакви играчки по леглата. Та, тук ще добавя ето това малко плюшено зайченце. Друго какво мога да добавя? Педобер, какво можем? Така, нека го сложим на това лего обаче. Знаете, че педото обича децата. Ами мисля, че това е всичко за тази стая. Не мисля да добавям други неща, тъй като например, липсва телевизор и компютър на бюрото, но не смятам, че е нужно децата още от много малки да имат такива неща и да се облъчват излишно. Та, за момента ще оставим стаята така, пък някога си можем да се върнем и да я оправим. Добре дошли в кухнята, където може да намерите всичко друго, но не и храна. Тези столове изглеждат нови, затова няма да ги продам. Аз ще ги запазя, чакайте да ги изкарам от мръсотията тук. Я да видим един стол на колко се оценява за продажба. $26, в магазина може би са и повече. Охо, още един издикнет от тук. Добре, 4 стола, красота. Няма да давам пари за столове. Махаме тези бокуци, продаваме тези развалени стари шкафове и започваме с почистването и боядисването. Така, боядисано, изчистено, полилеят ми харесва и нещо много важно. Това, хора, се води бял цвят. Съжалявам, обаче то по плочките има повече бяло, отколкото по стената. Ами готови сме. Имаме обаче малък проблем. Тук стената е много кофти. Виждате, има един гаден ъгъл. И не знам как ще успея да го измисля, но все се надявам да намеря нещо подходящо. Като да речем, не. Това пък ще направи мивката useless. Чакайте малко. Ако, например, я сложа ето така. Тук ще мога да сложа котлон и аспиратор отгоре. Тук да завра хладилника и тук да речем масата някакво да набутаме. Ами, да, нека пробваме така. Първо аспиратор за $120. Чакайте, по-малък. Този е много голям. Ето този за 65 е уникален направо. Това нещо. Искам да го изтръгна. Защо? Какво си ти за бога? Разкарай се от тука. Вентилация ли е? Какво е? Провали ми плана. Не мога да го сложа. А пък иначе ще виси много гадно. Добре, да се помолим. Това нещо да се събере тук. Еми не, не се събира. Айде, брато, в магазина. О, боже. Провали ми плана. Добре. Ще измислим нещо друго. Като... Защо цветовете са такива? What? Окей. Ще гадаем. Добавяме го тук. Тази текстура също се бъгна. След новият апдейт на играта просто са объркали някои неща, ми се струва. И то много сериозно. Няма значение. Се върнем. Да вземем мивка. Ето и тук така са малко преебани. Тук сега ще остане много гаден ъгъл. Ето това тук. Ще го събера ли? О, чудесно, събира се, супер. Няма да е гаден ъгъл. Сега вече мога да закупя аспиратора. Къде отидем? Ето го, да го поставя където му е мястото. Ето така. Да закупим и някакви котлони. Тези хубавите ще закупим. Ето така, супер. Нямам пари за хладилник.
Имам 500 долара. Не! Трябва да закупя някой малък, аз исках този големият. Защото ако хората са като мен, ще ядат много или малко, не знам. Аз ям понякога много, понякога малко. Това може би ще бъде най-недовършената къща, която съм правил. Тъй като имам 300 долара и в момента ми трябва маса. Съжалявам много, че така ще се получи, но... Ето така ще сложа масата. Нека наредим и столовете сега около нея. Завърти се. Преди тези столове изглеждаха по-бели. Уоу. Да, наистина има някакви проблеми с текстурите на играта. Така на светлина са бели. Добре, явно тук не достига светлина. Слагам този така. Този дали ще има къде да го набутам. Добре. Събра се. Еми, имаме още 280 долара, така че все ще закупя нещо сега. Естествено, трябва ни кошче. Хора, имам 208 долара и единственият water heater, който мога да закупя, мисля, че ето този. Въпреки, че той е малко голям. What? Какво е това чудо на чудесата? Защо е толкова голямо? Леле мале. А, чакайте бе, ето ги тези малките. А защото преди малко имах чувството, че не мога да ги закупя? Нещо не гледам като хората. Това обаче трябва да го преместя по-вляво, тъй като тук котлоните ще разтопят това малкото. Ето така, останах с 124 долара и няма да ги харча, нека имам все някакви пари, за да мога да се прибера, поне такси да си хвана за у нас. Кухнята, малка, спретната и мисля, че много хубава за парите, с които успях да я направя. Та, драги зрители, готови сме с цялата къща, единственото, което остана е да изчистим мръсотията отвън. Така че нека не губим време, а да се захващаме за работа. Знаете ли, че няма да имам пари после да я поядисам? Оле бе, това ще е най-отвратителната къща, която съм правил някога, защото няма да ми стигнат кинтите. Добре, поне да замажем положението, но не в преносния смисъл, както сме свикнали да го казваме. Ами, буквално ще я замажем. Какво да се прави, ако останат някои други доларчета? Може и да я боядисам. Ето така. Я чакайте поне отпред да се опитам да я оправя, пък отзад няма кой я гледам. Надявам се. Ето така. И сега да речем да вземем ето такова за 16 долара. Нахванем мечето. И... да боядисаме. Само че... това маха тези линии. И така не ми харесва. Добре, лошо похарчени 16 долара. Ето това тук са май абсолютно същите. Те ми харесват. Добре, да пробваме. О, да, супер. И вижте колко бързо ги слагам. Просто то става за половин секунда буквално. Добре. Ами, значи... може и да... не, сложих го там, където беше оправено. Демит. Това е лошо, че ми позволява да слагам върху поправените. Трябва да бъда внимателен. Защото ако свършат... трябва да купувам други. А имам 17 долара! Не! Дали няма да отида да продам някой от леглата? Ау. Няма повече кинти. Добре. Продавам това 26 долара отгоре. Това струва 69. Нямам пари. О, не. Свършиха ми парите. Единствено ще ме яд да продам тази къща заради спалнята. Защото тя стана просто уникална. Нека си припомним как изглеждаше. Ето всичко в нея. Нека покажа и холчето. Ето така, едно много розовко такова уютно. Мисля, че стана супер цялата къща, освен отвън. Но клиентите ще си оправят. Нека видим за колко пари можем да я продадем. Ето, че имаме победител, който ни дава печалба от 35 000 долара. И няма какво да се чудя. Направо приемам офертата и си заминавам.
Дай накрая ще тия малко повече пари и следващия път ще направя по-добра къща. Та хората, тук ще приключвам с днешният епизод. Ако ви е харесал, не забравяйте да струшите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моя канал, за да ме следите всеки ден. Също така линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!